слънцето, тъй да те огрява цял живот, тъй както си залюбил най-хубавата мома. Слънцето да ти помага, Господ здраве да ви дал, да народите много деца. Всичките деца да приличат на тебе. Дай Боже! Хайде да вървим за кръстник! Да вземем кръстника! Синко, днеска много сватби ще има. Сега тръгвате за кръстник. По-бързо да вървите. По пътя музиката силно да свири. Сватбарите силно да се провикват и да пеят. Нека цяло село да излезе и да знае, че днеска два големи рода се сродяват. Та и да знаеш. И бързо по пътя да вървите. Много весела сватба да направите. Да бъде. Сватба заправихме, голяма сватба събрахме, петлара го няма. Къде остана този петлар, къде има? Къде е да дойде? Май иде там. Той много тежко го дава, бе. Има ли младоженец? Няма ли? Няма ли музика? Така! Хайде, петларка ти даваме! Заповядайте, сватови! Честите ви, радост! Дай Боже да ти се връща! Още утре! Заповядайте! Айде, Момко! Момко, от четвъртък съм калесана на твоята сватба. Добре дошъл сега в дома на кръстника. Заповядай, жив и здрав да си. Айде на тебе, петлар келеш такъв, заповядай! Айде! Заповядайте, сватови! Кръстника, дай той!
Давай, стигай! Баба! Хайде, малко поискаме! Вижте ли за кръстника? Крака го боли сигурно, ще вляза да видя. Дайте една кърпа да го държи. Слабо играем, слабо викаме се го. Кръстника го боли крака. Айде, поиграйте малко. Айде, Зетко, поиграй малко. Зетче става. Опа! О, много ми е умно момчето. Арно ни е момчето. Радичко. Колко е силен само. Хайде, заповядайте. Айде, Зетко, първо ти. Айде, кръстните, честито кръстните. Благодаря, както Станке. Благодаря, бати Иване. Благодаря, че продължаваме рода. И ние ти благодарим, че ти ни избра за кръстници. Много ти благодарим, че ти ни избра за кръстници. Гласува ни такова голямо доверие. Аз ви благославям и кръстника Иван да си имате много дечица. Да бъдете живи и здрави. И на всеки велик ден да ни носите кравай. Благодаря. Няма ли да ходим за булка, бе? Ей, а? Айде! Айде да ходим за булка! Айде, че няма стълпене! Боли крака! Той не е. Много го боли! Ай, сега какво правим? Чакай сега, кръстника, още тук ли го боли крака? Ами, Той имаме много път още до там. нека от начало още да му Дайте да му лъжим крака, бе. Абе, дай ще го отнесем този късник. Давай, ще го носим. Ай, сега тук вече не става. Ай, тук не може, не може. Леко. Оп. Не става. Оп. Ай, па. Дайде тук. Сега ще бъдат камъните. Шара на кърпа. Станче. Хайде, кръстник, тръгвай. Хайде, хопа. Там курди са. Сакан, не мога да се Не мога. Куцам още, боли ме крака. Какво искаш, бе? Шарена кърпа. О, то с кръстник. Ето, Това е бяла кърпа. шарена искаш. Шарена. И шарена имаме кръстник. И двете вържете. Кой крак да боли? Тос ли? Айде да ти украсим с шарена кърпа крака. Сега как си, кръстник? Добре съм, добре. Ще вървиш ли? Стопваш ли? Пробвам. Айде, как да не бъде? Хайде! Няма на къде да оде, стига.
Чорно медвята. Открадни момата, най-красивата на края на селото. Булка ще давате ли? Ще давате ли булка? Първо парата, после булката. А след това и булката. Хайде, не мъчете толкова, момчета. Ами да се върнем тогава, бе. Да се върнем. Давайте ли се връщам? Връщай се! Я виж, че с колко хора съм дошъл тук. Най-хубавата булка от селото да вземам. Ама тя зато и пари струва. Дай им 2 лева, бе. Давай. Тя не е булка за 2 лева, ама... Давай. Булката струва. Давай повечко. Отключвам ли вратата? Я да видим, да се убера дали отключвам. Давай. Да не само да... Дай. Още? Ау, и още? Хубава мама. Айде на кака дай, на кака. Айде на кака. Голямата Айде на кака, да не се сърди кака. Айде да не се сърди. Още, я да видим. Айде, влязахме вече. Я кажи, моето момче, за какво идваш? За булка идвам. Ама моята булка хубава. Ма тя не е хубава, тя е най-хубавата. Ама и нашето момче е За това съм дошъл. Аз заповядай, моето момче тогава. Аз заповядай. Аз съм платил за булката. Ти пак ще платиш като трябва. Дай още една паричка. Дай една паричка. Айде! Да се празна, дай да не. Аз всички ръце трябва да напълня, аз съм платил вече. Давай. Дай пари. Давай, Ще пускай. платя. Това за тази хубавата булка ще платя. Айде да видим. Айде, заповядайте. Не, кръстници са. Айде, кръстници. Айде, кръстници. Само мама, додаха вече да те вземат. Дай да се взема чурпера, спомен да ми остане. Кръстницата ще те заболи.
Стани, мама, прави. Не. Да идеш дъщем чудъка, ще отиваш тихичко ще говориш на свекървата. Няма да подигаш глас. По-тиха от водата. Така ще бъдеш, мамо, ще слушаш. Тя ще ти бъде вече майка. Моето беше до тук рожби. Поцулка, ще те давам